аплодисменти. Какво ли направя за 5 лева? Други на моди. Добре, защо сега пред мене го опознаваш? Аз съм сърдечен хирург. Мога да те спася. Какво става днес? Ох, това е някаква странна позиция, между другото. Здравейте и добре си. А ще ти си пил, бе? Много си новежителен. Само че се пие, бе. Нали, че, бе? Консумирам газирана безалкохолна напитка. Днес е ред на Ивка. Здравейте. Да си избира мъж. Какъв мъж искаш ти? Нямам идея, сега ще видя. Обичаш дебели мъже? Обичам високи мъже, интелигентни мъже, с чувство за хумор. А по-едри? С пари, с тяло, с... Не, виж какво, не е задължително да има пари, но поне да изкарва сам. Това може и 10 лева да изкарва сам. Не, да не са 10 лева, да може да си се издържа сам, няма никакъв проблем. Сега ще видим. Това видео е подкрепено от Jim Beam, ако искате да си купите неща от Jim Beam, използвате нашия промокод Играч 5. Също така, това видео е подкрепено и от книгата на инфлуенсерите. Да. Ивка, това е твоята книга на инфлуенсерите. Ето, все още не сме ти я дали. Вътре пише за Ивка Baby on the phone. Не го е писал той. Благодарим ти, че беше част от нашето приключение и аз ви благодаря, хора, страхотни сте. Може да си вземете от линка в описанието също. Айде, ти да си избираш мъж. Тръгвай си, не съм момче, за теб не карам мазерат. Ти не си за мен. Ти си минало. Хора, това е много гадно. Здравей, как се казваш? Иво. Всичко хубаво започва си, винаги съм го казвала. Добре, да. Лесе. Какво? Нали каза, че ги реже? Хора, това е много трудно. Аз не знаех, че ще е толкова трудно. Това ми е сенал да номинирам. Здрасти, okay. Откъде си? Иво, от София съм. Как се казваш? Иво. И ти ли бе човек? Им. Вие днес как се ви избирали всички са си? А, не знам. Хора, защо ма карате сега тук да... Да. Чакай, имам нещо за теб, обаче. Имаш нещо за мене? Какво? А, тайна. Чакай да ви рекласваме. Предполагам не си закусвала. Божето ми, ако донеса опълничка. Добре, това между другото е много подкупна продукция. Винаги сте прави така. Благодаря ти много. Донат ли ти дадоха? Донат ми дараха, да. Аз знаех, какво са и дали на милата. Здравей! Здравей! Как се казваш? Ерик, приятно ми е. Много ми е приятно и на мене. Много хубаво се бърнал. Официален си. Тебе съм се бърнал. Да, я ми кажа коя зодия си. Скорпион. Ма добре, измисли си причина да го отрежи. Те, нали знаеш какво говоря за скорпион? Кажи му и си покажи почките. Покажи си почките. Верно има, мали толкова Роналдо има. Еле! Мамка му. Аз не обичам мъже с почки по принцип. Чакам те, бля. Колко години си? 19. Е, не мога, човек. Не мога. Ти си на 15, аз съм на 24. Само ми казаха, че Ивка, бейбе, след нощна съм тук. Какво работиш? Нощна смяна в магазин. Да, айде, що не си се наспал, давай. Ще видим в следващия кръг. Виж го, бе! Ужас! Ужас, той е фен на Юнайтед! О, да, браво! Здравей, здравей, как се казваш? Иван съм аз, много ми е приятел. Ама вие днес всички сте ги избирали по кастинг с имена. Откъде си? От Самоков. От Самоков. Самоков правите най-хубавите пържени картофи. Така, няма спор. Ти можеш ли пържиш картофи? Мога, разбира. С сирена или без? С. Какво е ПКС? Не знам. Е, не. Какво е ПКС? Не знам. Това е КПДН. Дали експерт. Какво подявалите е ПКС? Пържени картофи с сирене. Той си минал тук. Здравей. Приятни ми. Да, много се радвам. Заповядай тук на марката си. А, мога ли да попитам как се казваш първо? Добре. Добре, приятно ми е. Приятно ми е. А ти с какво се занимаваш? Аз съм лекар, сърдечен хирург. Сърдечен хирург? Да. Аз мислех, че си гинеколог. Нещо така ми даде. Мога да ти излекувам сърцето. Да ми оправиш сърцето. Е, няма. Същата работа като с кумбата. Кое е най-важното нещо в една връзка според тебе? Лоялността и отношенията. А секса? Да. Секса също. Добре, да, айде. Той е лъжи, че е доктор, той е лъжец. Заповядай, добре дошъл. Ето тук е твоята марка. Как се казваш? Станислав. И ви съм аз, много ми е приятно. Радвам се, че си тук. Откъде си, Станислав? По принцип от Монтана, но живее 6 години в София. Айде, са. Перси, мъж другото, те поздравява. Благодаря. Казах му да ме черпи пица на там пред девето на даска от ама. Сега ще видим, сега ще го кажа, той измами то пирамиде, че той пари няма. Кажи ми сега, каква е перфектната първа среща? На гледка с дюнери и с подруга. Господи, аз получих сърцето. Да, хубаво продължаваш. Окей, да. Благодаря ти. Може ли? Душица. Здрасти. Здравей. Красен, аз приятно е. Много обичам високи мъже. Радвам се. Колко си висок? 1,93. Глупости. Каже да, отсекъде. Виж как го гледа нагоре. И се облизва. На колко си години? На 20. Защо сте такива манички всичките? Махни шапката, не си плешив. Да, я да видя под шапката. Дали има коса? Има. Има коса. По принцип, знаеш какво съм чувала за плешивите мъже? Какво? Че имат повече тестостерон.
Може. Добре, хубаво, да. Ай. Благодаря. Ма добре, ще ясна, той е на 18 май. Много ми е приятно, Ива, съм аз. Александър. Как си? Ми е приятно, добре. Откъде си? Как си? От Перник. Какви си тия женски обувки? Перси, ужасен си. Харесват ми обувките ти, всъщност против сняг ли е какво? Да. Кажи ми с какво занимаваш? Ми охранител съм. Охранител в? В дискотека. В дискотека, в скрин? Да. Потното. Потното. Не мога да се занимавам с хора, които са в дискотеки също. Им. Благодаря ти много за участието. Хубав ден, пожелавам. Чао, чао. Ивка и кумбата са добрички, не мога да казват лоши неща. Вчера падах. Чакай, застрелям. Дай пак, стреляме пак. Къде? Където искаш. Ай. Дай. Как стреля така, бе? Това не е Спайдермен. Дай. Питай го това да не е Слави Трифонов. Ива съм аз, приятно ми е. Да, не, много. Здравей, Спайдермен. Това да не е Слави Трифонов. И аз се завърти да видя отзаде как е дупето. Дай. Добре, я кликни. Направи един клек. Ма, това е, че има боли клюна. Да. Али, ще скъсто. Кажи ми, с какво занимаваш? Скачвам от небостъргачи и раздасям Мери Джейн досадно там. Да. Ей, това е мъж с перспектива. Скачвам от небостъргачи. Вчера паднах от небостъргач, днеска си падам по тебе. Ей, аплодисменти! Добре, супер клиширано. По принцип, да. Нека да опитаме, нека да опитаме пак. Вчера паднах от коня, днеска си падам по тебе. Значи аз съм Елена от Троя. Кво ти е двамата работа? Абе, дай ли не просто? На колко се години? 22. Коя зодия? Телец. Да. Айде. Супер, мерси. Трябва да е зодия паяк. Много секси дупанце има това момченце. затвори си очите. Затварям очите и само по гласа трябва да покажа. Да, не, нищо не виждам. Нашето момче. Здравей. Здравей. Ива съм аз. Виктор съм аз, приятно ми е. На колко си? На 20. Коя зодия си? Близнаци. Добре, да. Само си отвори очите. Това е за теб, защото знам, че Вячеслав. Те бомбони, мидички, подмазвачи, мръсни. Доста стохърско. Доста бомбони, да. Кажи му само Левски. Само Левски, каза Перси. Ма не казвай, че аз казвам, измамница долна. Ма ти си пирамидаджи. Пирамидаджи, гледай. Ще му казвам, момчето, че е пирамидаджи. Да. Расти. Здрасти, как се казваш? Валентин съм аз, приятно. Не, не мога, искам да виждам. Много слабак. Добре, на колко си? 24. 24, 99 ли си? 99. Значи ти си моя набор, с какво занимаваш? Имам автосервис. Готов, аз имам BMW. Да. Знам. Да, ще го ремонтираме. Да. Колко са вече? 7-8? 100. Пак ще има двойни срещи. Само двама отразова. Няма да има двойни срещи, ще ги отрежем. Това ми е любимото. Благодаря, приятно. Ива съм аз. На колко си? На 20. На 20, откъде да, си? От Слънчев бряг. Слънчев бряг! Боже, знаеш ли, че уча в Бургас? Знам, има един колега учите. Така ли кой? Симон, аз Симеон, работи при теб. А вие всичките се познавате, вие всички сте измамници. Добре, коя зодия си? Рак. С рак има много голяма драма в живота. Аз съм различен. Ти си различен. Не, разбира се. Добре, да, хайде, продължавай. Тия зодии направо. О, страх. Тия сенденция. Ти луната. Здрасти. Ива съм, с много ми е приятно. Мартин. Много си готвим, хубави, светли очи. С какво занимаваш, Мартине? Барман. Барман. Добре, къде? Дискотека. Питай го Джаро какво прави. Джаро какво прави? Кой? Джаро. Как да се радва? Как се радва, че сега Мартин. Което е любимото питие? Маракеш. Маракеш, какво би ми направил като коктейл? Маракеш. Държа си пива. Не мога да се занимавам с хора, които се занимават с нощния живот. Много ти благодаря за участието, обаче за мен беше чест. Благодаря, че съм уважил. Но виж как ги реже възпитана. Много е възпитана, не. Здравей. Здравей, приятно ми. Ива съм аз. Аз съм Дидо. На колко си? 20. На 20. Да. Вие всички сте ми ги подбрали малки принцове тук. Добре, аз съм ти кака, нали знаеш? На коя зодия си? Това не си кака, да те от рак. Аха. Най-чувствителната. Рак. Точно така. Втори рак. Защо сте рак? Променете си зодията, глупаци. С какво занимаваш? Танцор съм. Хип-хоп танцор. Хип-хоп? Да. Поп-фолк слушаш ли? Слушам. Коя ти е любимата песен? На Денис Тилфиков единствено. Изпей ми. Мога пея, аз мога танцувам. Добре, после ще танцуваш. Айде да, продължаваш. Добре. После ще танцуваш. Ема, какъв е той готин кастинг? Здравей. Здрасти. Ива съм аз, много ми е приятно. Теодор. Русо гладно няма. Ми, да. На колко си? На 22. На 22, коя зодия си? Скорпион. Ех, тия скорпиони, мамка му. Добре, с какво занимаваш? И аз съм танцор. И ти си танцор? Да. Репортерка и танцор. Добре ли ще се разбереме според тебе? Поред мене има шанс. Има шанс. Я ми станцувай нещо. Не. Или по-късно? По-късно. Да, хайде. Продължаваш. Мерси. Вие само танцор. Нямаш ли един по-фолк изпълнител да дойде тук при мен? Здравей, приятелю. Казвам се Мариан. Радвам се да те видя, Мариане. Как си? Добре съм ти, как си? Супер съм. На колко си години? На 22. На 22. Коя зодия си?
телец. Добре, с какво занимаваш? Ние в момента уча трета година в Техническия университет. Имах вече гадже IT специалист. По-скоро не. Благодаря ти за участието, благодаря, че нищо. Се разкара. Браво, Ивке! Казвай не на някого. Ива съм аз. Божидар, приятно. Искам само да питам, не ти ли е студено с тия скъсаните дънки? Показал си повече бедро, отколкото аз. Да, бабо. Ще да кажа и на колко са години? 18. Стига бе, човече. Ти направо ме разби. 18 годишен, много си готин, обаче не мога, просто много... Абе и на 18 и на 25 са има еднакви паки, какво толкова се впечатляваш? Персия ми нови, аз съм сигурен. Персия е измамник. Много си малки, не си много готин. Съжалявам. Хубав ден ти, пожелавам и светли празници. Чао, чао. Светли празници. Да, чао и светли празници, браво. Амин. Ивка, радвам се да те видим живо. Еее, тота река! Как се казваш? Аз казвам Валентин. Тази роза е за теб. Много ти благодаря. Ще приема тази роза за поверя, Валентина. Кажи ми на колко са години? На 23 години съм от град Петрич. Специално идвам за теб, за да те видя. Между другото, ти си точно мой тип мъж, ако трябва да съм напълно откровена. Така че напротив казвам да, после благодаря. Благодаря ти за розата, страхотна. Много интелигентно ги отряза. Браво. Светли празници. Много възпитано. Светли празници. Амин. Хора, вие много добре знаете. Аз много мразя да правя такива работи, принципно. Коя съм аз да категоризирам момчета? Те са страхотни. Защо според теб Ивка ти каза не? Защото не е пил алкохол близките 24 часа. Ивка ми каза не, защото на момента не знаех, че пека се пържени картофи с сирене, но не съм сигурен, че това е точната причина, по-скоро не съм нейн тип. Ми не знам, защото така си я преценила. Ми според мен Ивка ми каза не, защото има бивши гадже програмист. Според мен ми каза не, защото няма хубав вкус. Какъв според тебе трябва да е мъжа до Ивка? Някой като последния с розата. Ами това само тя може да го каже, не знам. Ми някой умен, силен, красив. Някакъв, където може да я пази и да й дава малко повече акъл и съвети. Добре, айде Ивке, давай. А, да ход. Тръгвай си. Айде. И да, нали разбра за слушалката? Да. Говори Big Brother. Аплодисменти за всички вас, момчета. Браво! Светли празници. Три, можем ли да кажем Ивка Бейба on the phone? Едно, две, три. Ивка Бейба on the phone! Мези моите руси. Хора. Ти си прави секта. Момчета, сега е момента, ако някой от вас иска да си тръгне, може да го направи, като излезе е от тук. Айде. Амин. Много сте миличките. Хората са потъли по 500 км. Кажи как да си тръгне. Избери си един трябва да се тръгне. Един от вас трябва да си тръгне. Кой би отстъпал мястото си за другия? Ти? Да. Няма да се тръгнеш ти. Ево. Как се здрависнаха? Веднага си избери някой, който да си тръгне. Имаш 3 секунди. Имам 30 секунди. Ма как се чува? Как се чува? Бе, това е много крипи. Кой друг има приятел, който дигна ръка? Ама, бъдете откровени с мене. Е, може ли такова нещо? Добре, излезте двамата отпреде, моля. Един от вас ще се тръгна сега. Какво е на перово число? Кво? 3,14. Това е пи. Той ще тръгна така. Благодаря ти за участието. По-късно ще те отстраня. Добре, ай. Попласкат ние така, бе. Так и сега. Все едно съм семинар на Юли Тонкин. Защо си тръгнах? За да мога Спайдермен да остане. Не, шегувам се, шегувам се. Тръгнах си, защото си имам приятелка, защото я уважавам. Дойдох тук, за да може това шоу да получи малко така красиви лица. Ивки, обичам те, но моята приятелка има истински по-хуи гърди от твоите, така че не си мой тип. КПД е коалиция. Добре, сега ще видим каква ще ни е първата среща. Също опрема. Каква задача искаш? Ами, каквото ми да дадете. Сега искаме Ивка Бейба on the phone. On the phone. Да му направиш най-доброто интервю в историята. Най-доброто интервю? Все едно е някакъв мега известен. Ама, може даже по някое време променете така да говориш. Да, да, чувам сега. Окей, да, да. Да, колеги, да, колеги. Представи си, че е Джордж Клуни, искам толкова развълнуване. Джордж Клуни. По-скоро много харесвам Джони Деп. Добре, ай, Джони Деп. Нека да бъде Джони Деп. Ай, кажи ми, че прилича на Джони Деп. Пускате ли ме? Пожелайте ми успех. Успех! Дано са ожените, дано са ожените. Айде. Сега като седнеш го питай, ти дилър ли си? Здравей. Здрасти. Добре дошъл. Добре заварил. Искам да ти кажа, че много ми приличаш на Джони Деп, затова сега ще направя едно интервю като на Джони Деп. Добре. Първо, употребява ли си някои наркотици през живота? Никога през живота си. Защо така го пита? А какво, имаш ли някакви пороци?
Ами, честно казвам, да, за условен живот, спорт. Какъв спорт тренираш? Ми сякак. Екстремни предимно. Екстремни спортове? Да. Колко екстремни? Обича ли високо? Ми много обичам високо и имам страх от височини. Имаш страх от височини? Да. Как го пребори с екстремните спортове? Обиснах от един строеж надолу с главата. Какво? Топ интервюатор. Да. Кой ти любим спорт? Паркур и фриран. Те са два заедно. И какво правите? Еми, скачаш, правиш салта. Това, че правиш салта, означава ли, че си добър в леглото? Каквото и да стане? Това интервю. Я да направи салто. Каквото и да стане, се стигаме до леглото. Да направи задно салто. Може ли да направиш задно салто сега? Искаш ли? Да. Хубаво е. Само микрофона да пази. Само да не се прибиеш. Няма. Кажи ми, кажи да внимава с микрофона. Сигурен ли си, че можеш? Ай, have a great time. Това микрофона ли беше? Това е телефона. О, добре. Искам да кажа, че аз за първи път... Добре. Мале, аз се притесних за микрофона. Да, да, я за микрофона. Ами това ми е най-интересната първа среща за сега. Тя е първата. Кой ти е любим от Карибски пирати? Кой ти е любимия герой от Карибски пирати? Джак, защото е най-откачен. Ти много ми причаш на Джонни Деп, наистина, човек. Имаше неговата... Психопатското лице. Малко психопатското. Къмшици, ползва ли своята кариера? Къмшици, как си с тях? Е, харесвам такива неща, да. Добре, какви? Малки, големи, средни? Не, зависи, нещо средно, правда, да е оптимално, да не е твърде крайно. Група или нежен секс? Ми и двете. Каквото и да стане всеки път. Секс, да. Къде е кораба от втората част? Къде е кораба от втората част? Кое? Ма виж, поне изпълнява някакъв кумбът. Да. На Карибски пирати, да. Това е много добър въпрос. Нямам представа. Кой ти любимия филм? На мене? Котаракът чизми две. Изимитирай Титаник. Титаник гледал ли си? Всъщност не, никога. Никога не си гледал Титаник? Няма мацка с която да го гледам. Все още. О, добре, това беше добро предложение. Искаш ли ти да си Роуз, аз съм на Леонардо Ди Каприо? Знаеш ли Роуз и Леонардо Ди Каприо какво правят на Титаник? Ами доста неща. Чувал съм някакви работи. Нека го изиграем. Нека да го изиграем заедно. Айде, стани. Така ме уби. Да, значи заставаш зад мене и ми разперваш. А така, ръцете. Как беше песната от Титаник? Това е добър въпрос. Да, как беше песната от Титаник, мамка му? Нещо си. Това не е ли дует ритон? Това не е дует ритон. Добре, справяш, веднага ме хвана доминантен си. Не позволяваш аз да поема инициатива, която ми харесва. Ивке, ставай и си тръгвай. Добре, интересен си ми оставаш. Благодаря. Не е нужно да остава в момента, просто може да си тръгнеш. Да, добре, тръгвам си. Не, той наистина трябва да остане, ама тя не трябва... Това беше много смешно. Измамник. Много неадекватни въпроси ми задаваш. Еми да. А нямат нищо общо с концепцията, която аз водя. Ама ти по едно време го обрана са домазо в легло. Поред теб какви пороци има, Ивка? Ми не знам, честно казвам, не мисля, че има някакви пороци. Изглежда личност, която би овладяла всяка една ситуация. Би ли поканил Ивка на кино? Да, определено. Какъв филм ще гледат? Титаник. Това беше скандално. Титаник. Тежко ли ти да се гавриш с хората? Не обичам. Сега следващо ще е по-скандално. Хора, наистина, много ми е гадно. Сега след като ти е гадно, искам да си с много ниско самочувствие. Все едно, даже притеснена бъди, така преиграе го. Гостови го, той да те предразположи, да видим, може. Нека той да ми направи интервюто. Аз съм барман, ти си Кен, хайде да се... Перси, не ми задай неадекватни въпроси. Ще задавам и ще отговаряш. Моля те. О, човека с приятелката. Мери Джейн. Здрасти, много приятел. Аз не имах преди. Някой гледам Спайдърмен. Супер притеснено. Ти ще ми задаваш въпроси, не аз на теб. Така ли? Да. Добре. Какъв секс обичаш? Стига с този секс. Добре, гледал ли си Спайдърмен? Да. Ти знаеш откъде излиза паяжината на паяците? Знаеш откъде излиза паяжината на паяците? От... устата? От устата. Не истинския паяц, има от там и не от газа ли? От газа, да. А знаеш ли какво е богомолка? Да. Какво правят богомолките с мъжете си? Изяждат им главите, ама ние не сме богомолки. Ако може така ще да... правиш. Аз съм в зелено днес, никога не знаеш. Изяждат им главите на кои глави? Колко клека можеш да направиш? Колко искаш да мога да направя? Ако искаш, може да се състезаваме на едни клекове, аз ще правя. Знаеш какво? Мога да правим така. Ти правиш клекове, аз правя лица и опори. Кажи му, искам да правиш клекове с мен на гърба ти. Искам да правиш клекове с мен на гърба ти. Можеш ли? Дай за лицевите. Спайдърмен няма крака, той с ръцете. Ти си като фики. Лицеви на гърба ти. А лицеви на гърба ти? Ще можеш ли? Колко искаш? Колко искам? 10. Айде. Правим ли? Правим ли го? То няма да успея. Няма да успея. Ама изглежда здрав, виж какви почки има. Е, да. Да не му щупим гърба на това момче. Абе, го пусти, бе. Не, аз съм Спайдърмен, аз съм супер силен. Можеш само да мръдна това. Мога ли само да попитам? Отдолу имаш ли дрехи? Не.
Гледай се на пръсти като Спайдермен. Добре, ама ти ще... как ще легнеш? Ми, не искам да сядам някакси. Ако искаш ето така? Чакай, ще те надкрача. Айде, добре, седни. Какво ли направя за 5 лева? Айде, давай. Аз го правя за без пари. Добре, ама фани се за раменете ми, че паднеш. Раз, два, три. Кажи му, искам да се обърнеш наобратно. Искам да се обърнеш наобратно. Това е много страшно. Тя каза без да мисли. Ох, това е някаква странна позиция между другото. Ние измислихме нова позиция в Кама Сутра. Не, нелепо ми е това. Да. Трябваше да легнеш, аз ти казах. Не, аз да легна. Що трябва да седнеш, като мога да легнеш? Прожай. Ти имаш подкаст, нали така? Точно така. Добре, в твоя подкаст и си имало супер много гости. Кой от всичките гости не би поканила втори път? Не бих поканила втори път. Да почне да му се заяжи, че само за работата пита. Ти само за работа ме питаш, бе, човек. Е, сега за първи път. Направо го уби. Ти столкър ли си? Знаеш ли какво е столкър? Да. Не. Не си столкър. Не. Ако имам интерес към някой, му следа със сигурност социалните мрежи. Ето, примерно, моите приятелки следа всеки социалните мрежи. Погали го по главата и си тръгни. Да видя дали да не стъпва на криво някъде. Нали? Това според мен е нормално нещо да прави един човек, който обича приятелката си, нали? Просто да я следи. За приятелката ще ми замериш. Даже го преекспонира. Имам целувка и ми седна на гърба. Той човек е с приятелка. Ей, ти го целуна по челото. А дреш го погалиш. Даже му седна на гърба. Много притеснена беше през цялото време. Притеснена бях? Как ще беше? Ти беше бати доминантната. Така ли? Е така седна. Верно ли така седна? Истинска дама. Ако имаш подкаст с Ивка, как ще се казва? Интервюираме Спайдермен. Как беше днес между двата небозвъргача? Под завивките. Защо си в костюм на Спайдърмен? Защото ще се мотивирам да гледам филма, пък Мери Джейн е много яка, обаче Ивка е по-яка. Това Слави Трифонов ли е, пак питаме? Сега е доктора. Доктора, кажи сега. Почва да го питаш за болести, за пластични операции, за болешки. За пластичните операции. Кажи му, че нещо не ти е добре, те преслуша. Играй го болна така. Доктора, помощ! Отивам. Нека и да изпълняваш шоката директно. Ще ти я махнам по някоя врата. Не, ще излезнем. Със сигурност. Си паднеш на врата. Здрасти, докторе. Здравейте. Изключително ми е приятно. И на мен. Днеска съм направили така, като гледам. Да. Искам да питам нещо много важно. Правя си пълна кръвна картина на 6 месеца един път. Достатъчно често ли е според теб? Ами да, трябва да си правиш пълна кръвна картина, задължително. Пълна кръвна. Ти колко често си правиш пълна кръвна картина? Веднъж на 3 месеца. Веднъж на 3 месеца? Да. А колко често даряваш кръв? Веднъж на 1 месец. Веднъж на 1 месец. По принцип се дарява кръв на 6 месеца или в рамките на една година два пъти. Да. Добре. Окей. Я го питай, знали какво е ЕКГ? Да, какво е ЕКГ? ЕКГ е когато лекаря... Как го изпичва за едно? Питай го ти Fortnite да играеш. Не знаеш ли какво е PMS? Не. Не знаеш какво е PMS? Не. Ти завършил ли си? Аз съм стажант. Ти си стажант. Къде? В коя болница? Пирогов. Затова сме на това дередже, кажи. Да. Затова сме на това дередже. Да. Ако можеш да избереш сега в каква част на медицината да се насочиш, къде би избрал? Помисли за пластичната хирургия. Пластична хирургия. Папка ти днес си медиум, човек. Какво мислиш по принцип за нея? Ами, по принцип харесвам естественото, но... Харесваш естественото? Да. Така като ме гледаш, къде имам пластични интервенции? Мисля, че нямаш. Нямам пластични интервенции? Да. Добре, че не си се насочил към пластичната хирургия. Мислиш ли, че имам нужда от пластични интервенции? Не. Ти си доктор лъжец. Според мен ти си доктор лъжец. Истински доктор ли си? Да. Не, ти си Fortnite-ър. Та не знае кой е това. Какво за Бога е това? Верно е медиум. Пап, какво ти става? Виж, Бог дал, Бог взел, виж. Даже са му заложили барометър на гръка. Искам да ми премериш пулс. Добре. Давай. Как просто я държи. Да, той е доктор, той е измамник. Нисък. Нисък. Да. Точно така. Нисък ми е пулс. Тя под къде знае? Това е лошо. Защо е лошо? Може да ви стане нещо. Да ти стане лошо, рязко искам. Да тръгнеш да припадаш. Какво може да ми стане? Да припаднете. Не, този е медиум. Всички сме медиум. Ако сега припадна, как ще реагираш? Аз съм сърдечен хирург. Мога да те спася. Припадам. Ти е играл някакъв ролплей. Турски сериал. Благодаря за спасението. Обичаш ли си играеш ролеви игри? Да. Какви? Игри... Какви игри? Обичам Fortnite.
Аз имах преди други ролеви игри. А, е. На колко години си? 23. И си стажант. Не, не, ти ме юркаш ме нещо, не си доктор. Доктор съм. Какво става днес? Какво би променил себе си, ако можеше? Външно. Кажи му, ти не си доктор и стръгни без да го поглеждаш. Може би лицето. Какво ти е на лицето? Лицето. Защо не си харесваш лицето? Ами, защото... така. Почти не си вярваш малко повече. Добре. Ти не си доктор, обаче. Елате гушна. Измамници. Сипа му живота. Ама Перси каза, че е Fortnite, та не си е Fortnite. Това е толкова неща познахме тук направо, нямаш на идея. Като станеш пластичен хирург, би ли оправил гърдите на Ивка? Ами да. Що, какво им има? Ами малки са. Как така бе? 475 комбика. Я върли му се скара. Комбика. Как са и малки? Ще младежа ги пипне. Извинявай, как ще са ми малки гърдите бе? Чакай аз да дойда. Не, съвсем сериозно. Как ще са ми малки гърдите? Аз не мога повярвам. Сериозно ли са ми малки гърдите? Да. Не, не се престраши. Какво да направи да се престраши? Еми да му даде да ги пипне. И той ще каже, о да, големи са. Ще не му даде да ги пипне? Перси. Човек всичко се прави за шоу бизнеса. Перси. Аз ще да правим свирка на мъж миналия път. Фаша задача този път. То е много малък също. Да му се държи като... като родител. То беше малко на гангстър да му се държи като гангстър. Като родител да му се държи, като не, майка. Не, като гангстър си му се държи. Не, не искам като гангстър, като родител ще му се държи. Ти просто какво искаш, ние ти задаме задачите, разбираш. Да, да, то не е концерт по желание. Измислете песен заедно. Песен, айде, добре. И танц, и хореография. Айде, отивам. Здрасти. Как си? Добре съм ти. Супер съм. Така, сега. Много ми приличаш на рапър. Бих искал да измислим една песен заедно. Бихме ли могли според тебе? Ми не съм много музикален тип. Не си много музикален. Която е любимата песен? На Меди, здрасти. Може другото и на мене напоследък. Здрасти, сети ли се кой се обажда? Кой се обажда най-често на телефона ти? Най-вече приятели вече. Колко често според теб е нормално да говориш с половинката по телефон? И на ден поведнъж, ако не сте заедно. Какво мислиш за връзките от разстояние? Не съм съгласен. Това си е измъчване. Колко често е нормално да имаме скандали? Един път седмицата. И когато ти задава въпроси по скрипти на чувството. Тя като робот. Ревнив ли си? Ревнив съм, да. Ако ти се прибирам през вечер в 3 часа вечерта, как ще реагираш? Ако това работиш, няма един проблем. Питай го, ще сме гадженца. Би ли искал да сме гаджета? Разбира се. Ако сме гаджета, би ли се показал с мене на публични събития? Да. Кажи му да си покажи корема, да му пипнеш корема, искаш. Може ли да станеш прав? Мога. Може ли ти ве корема? Корема? Той за друг май беше готов. Може. Добре, какво пише тук? The family is a connection to the past and a bridge to the future. Това е много хубаво, между другото. Да. Кажи му, че пише две бели топки в чинията, брат, има левари с басмати. Какво? Какво мислиш за лоялността? Нещо много важно и нещо много рядко срещано вече. Би ли простил изневяра? По-склонен съм към не. Да му говори с части от песни. Какво мислиш за утешителните награди? Нещо много хубаво. Какво значи утешителна награда? Това е някаква песен ли е утешителна? Не знам. Секс след скандал. Има една моя любима песен, се попадам аз на неподходящи. Защо според теб се попадам на неподходящи? Кое до време и до място, ако ги търсиш по дискотеките. Мислиш, че по дискотеките няма качествени хора? Не съм казал такова нещо. Искаш да кажеш, че аз не съм качествен човек ли? Искаш ли да ми кажеш, че това, че работя по дискотека, означава, че не съм качествен човек? Не. Аз те виждам, аз ходя редовно в плаза. За какво си дошъл, да ме обиждаш ли? За какво си дошъл, да ме обиждаш ли? Как се кефи? Да те опознаем малко. Да ме опознаеш. Как би ме описал с една дума? Различно. Чуто градите ме гледат в различни посоки ли? Различна в добрия или в лошия аспект на думата? Към добрия. Мисля, че. Мислиш? А песен няма ли да измислите? Да, да измислим една песен все пак, въпреки ти си рапър. Все пак. Той знае. Нека да направим една рима с Ивка Бейбе. Как би завършил Ивка Бейбе? Поглеждаш към камерата. Не съм от поетите, но... С какво се рима Ивка Бейбе тогава? Моите любими рапъри са Павел и Цак. Искам само да кажа, че моите любими рапъри са Павел Колев и Цак. И са ми дали 50 лева да го кажа. И Цак. Павел Колев и Цак. Оставам те да се помислиш за Ивка Бейба и Рима, окей? Okay? Помисли си я. Искам обещавам. Да ме впечатлиш. Айде. То бейбе, какво се римува? Мейбе. Мейбе. Бейбе, вейбе. На български. Вейб, бе. 50 лева. Какво 50 лева? Павел Колев и Цака казах, че са ми любимите рапъри. И какво? Е, не са ли ти? Да. Какво те различава от другите?
душевно по-богат. Вау! Какво ти харесва в нея? Височината. Какво не ти харесва в нея? Нищо. Добре, следващата задача, следващата задача. О, гледа, тока ходи, сега държи града. О, това е този, 19 годишния. Той е с плочките. Сега ще го пипаш по плочките. Добре, мога, няма проблем. Можеш ли да се хвалиш постоянно? Да се хваля. Добре, ние ще казваме неща за хваляне. Виж колко съм готина. Да, аз имам подкаст, снимал съм с това ден, на Зис ми прикачи. Добре, окей. Добре, давай. Само хваляне, ти си над закона, си шеф. Окей, айде. Аз съм усилна ръката. Айде, боже, господи. Ти беше на 19, нали така? Да. Срам ме да те рукосна даже. Много си малък. Е, стива. Знаеш ли колко подкаста имам тази година? Да предполагам. Предположи. Над 50. Над 50 подкаста. Колко седмици имам в една година? Колко седмици имам в една година? 53. Откъде знам? 2 plus 2 is 4. 30 хи. Колко? А? Колко седмици имам в една година? 4 по 12? Колко е? 48. Добре, 48. Аз пускам всеки петък подкаст, т.е. Те не всеки месец има 28 дни. Те имаме по 31 дни. Добре, окей. Колко милиона гледания имам тази година според тебе? 3 милиона гледания. Аз съм най-добрата. Не. Според тебе, аз ли съм най-добрата в подкастите в България? Не. Кой е по-добър от мене? С този поглед направо ме убиваш. Не гледай в земята, не гледай в очите. Иска да го опъне това. Не мога да кажа. Не можеш да кажеш. Притесни ли се? Не, притесних се, ама... Искаш да ме направиш дива и щастлива? Искаш да ме правиш дива и щастлива? А? Дива и щастлива да ме правиш. Искаш ли? Да. До. Yes! Come to papa! Да. Ти знаеш, че играм на други чеси? Давай. Всички са на Сен-Тропе. Ами, задигна трафарелка искам. Други на моди. Добре, защо сега пред мене го подмяташ? Аз не мога, ти си 19 годишен. Аз не мога да гледам как играе Килчек. Коя е любимата дискотека? По принцип, не ходя на дискотеки. Аз познавам собствениците на Плаза. Аз познавам собствениците на Плаза, знаеш ли? О, Коцето. Ти знаеш коя съм аз? Коцето. Ти знаеш коя съм аз? Иска Baby on the phone. На фаун. Аз съм кръстница на детето му. Аз съм кръстница на котството на детето. Верно? Да. Верно ли? Не де съм. Нали да се хвалим? Да. Колко пари на месец изкарвам според теб аз? 1200. 1200 лева на месец изкарвам аз. А ти колко пари изкарваш на месец? 2000. 2000 изкарваш на месец. Колко пари имаш сметката в момента? Нула, защото ми ги дават на ръка. Тоест ти си в сивия сектор. Добре, как някой ден ще си купиш апартамент според теб с тия даваници под масата? Май съм висока летва за теб. Това е временна работа, което правя в момента и временна заплата. Мислиш ли, че съм висока летва за теб? Не. Аз имам 3 апартамента. Колко апартамента имам според теб аз? Един? 3. Три апартамента. 3. 2 от тях давам под найем, един живее в мен. Аз търса апартамент под найем. Колко е найема? Колко според теб е найема в София? Взимам 2000. 1000 лева. Фу? 1000 лева. 1000 лева найем? Би ли ми платил в натура? Оу. Знаеш какво значи натура? Секс. Натура означава по-скоро нещо съвсем различно, но ще остая за домашно да си го разпочваш. Не, домашно. Не, домашните. Жата му даде домашно. Никакъм домашно. Колко време според теб трябва да продължи един секс? 14 минути и 3 секунди. Как се го засяка от това? С хронометър. Не ми стига, аз правя секс поне по 3 часа. Аз правя секс поне 30 минути. Поне, минимум. Това е голямото между часа. Да, 30 минути. Защото реално погледнато мога да свърша и за 5, ама не знам дали би ме предразположил. Аз бих те предразположил и за по-малко от 5. Ама с теб май ще симулирам. Случва ли се жена да симулира оргазъм? Що ги извъртат така? Що рожим този телевизор? Да. И, как разбираш? Ми питах я. Питай я. И тя ти каза. Колко откровена жена брал на нея? Много ме боля сърцето, но тя ми каза. Пипни ме плочките, страстно си тръгни. Мога ли ти бе плочките пак? Плочките пак. Това чух я знам. Ти ги пипнеш? Да. Дай. Нали бях малък? Дай. О, добре. Айде. Това... Виж как кринжва. Много е гадно. Ими човек, нормално. и тя и той кринжат. Виж го как гледа. Какви са тия деца, които сте ми ги докарали? Убилите с поглед Ивка. Да. Особено с веждата. Това вежда, бе. Какво стана това? Има много красиви очи. В момента, в който я погледнах, особено, че се притесних и се загубих. Милички! Колко романтично! Колко е мил, да!
кринжнах много. И ние. Слушай, сега накара на всяко изречение казвай on the phone. Примерно... On the phone. Аз съм на 25 on the phone. И как си on the phone? Ама on the phone. On the phone. Даже може и така да правиш on the phone. On the phone. Ма накарай го и той да го казва. И той ще го казва, да. Нека да кринжарства. Искате, да. Искате кринж. Е. Ти не искаш ли? Това е шоу бизнес. Да, това е шоу бизнес, Павка, аз не мога да... Три пъти се прозявам, момчето, чакате. Питай го, спи ли ти се? Спи ли ти се on the phone? Спи ли ти се on the phone? Айде, отивам. On the phone. Лека. On the phone. Извинявай, спи ли ти се on the phone? Какво? Три пъти се прозява on the phone. Не, просто вече нямах търпение да те видя, за да мога да те опозная. Добре, как си? Добре съм. Малко притеснен, но се опитвам да се абстрахирам от това. Изглеждаш ми малко отекчен on the phone. Не съм отъкчена, по-скоро имам такава визия, но отвътре съм много интересен човек, стига човек да има желание това ме опознае. Задай ми въпроси. Накарай го той да каже секси on the phone. Какво според тебе е любов? Любов? On the phone? Със сигурност не е on the phone. Любовта е някакво много странно чувство, което кара да се чувстваш хем щастлив, хем тъжен. Комплексно чувство. Може да кажеш секси on the phone? Искам да чуя твоето произношение. Секси on the phone. Секси on the phone. Секси on the phone. Не, да го кажеш секси по секси начин. Бих ти го казал, ама насаме. Насаме? Не обичаш камери ли? Парадоксалното е, че съм танцор, но много мраза да се снимам по принцип. Не обичаш да се снимаш? On the phone. Да. Обичам моментите си да са поделени и да си ги запомня в момента, в който съм ги имал. Какви танци on the phone? Какви танци on the phone? Танците, които занимавам, принцип са хип-хоп, но танцувам други стилове. Бях част от един отбор, който обиколи няколко държави. Как виждаш бъдещето си? Питай го дали има косми под мишниците on the phone. Много цветущо, защото се опитвам да балансирам изкуството с уча за инженер и се опитвам да намеря баланса между двете, защото едното не може да живее без другото. Не може да правим неща, които само обичаме да правим. Трябва да правим и неща, които ще гарантират бъдещето. Да ти кажа честно, никога не съм чувала танцор и инженер. Така че ми е интересно. Имам един много важен въпрос към тебе. И той е, имаш ли косми под мишниците? On the phone. Не. Може ли да видя? Можеш да. Няма косми под мишниците. Добре. On the phone е щастлива. А на задник имаш ли косми? Къде имаш косми? On the phone. На гъза. Защо имаш косми на дупето? Кажи, че ти нямаш. Аз защото нямам. Не чакам гости за това. А, добре, това е хубав отговор. Добре, според теб, къде е нормално една жена да има косми? On the phone. Айде. Една жена трябва да има косми по веждите си и по косата. А ако има мустак, ще е добре ли? Ако има мустак, on the phone. Еми, всеки има мустак, в смисъл, грижи се за него и това са човешки неща и не трябва да се съди по тях. Целувал ли си някого момиче с мустак? Да. И какво е чувството? On the phone. On the phone? Не се целуваш с мустака, а с устните й. Или се опитваш да се разминеш с тях. Опитваш се да направиш така. Е, чак така не са били. А, добре, какво мислиш за интимната прическа on the phone? Интимната прическа аз лично махам. А ако жена има? Ми, не ми харесва честно, но предпочитам поддържано. Дибидюс? Да. Добре, on the phone. Имаш ли някакви въпроси? Друг въпрос, който бих ти задал е какво ти търсиш в човека? Доминантно със сигурност. Човек, който да ми стъпи малко на врата. On the phone. Няма се дни с кути го поголи. Прекаляваш, Перси. Смяташ ли, че е нужно да слушаш нещата, които ти казват не. Или повече да бъдеш себе си? Аз затова не ги слушам. Изиграйте едно право хоро. А можеш да танцуваш народни хора? Може да кажа, че ме е срамно, мога право хоро, бяла хоро. Роза. Айде да изтанцуваме едно право хоро. Я да видим дали можеш. Дай ми само... Обаче трябва да ми го покажеш първия път. И, давай. Това е бяла роза Перси, което ми те наникаш ти. Много си не наясно. Добре, окей, справяш се с правото хоро, харесва ми. Благодаря ти за този танц, за мен беше чест. Аз също ти благодаря. Да, сега ще ти кара, че ще ми се кара много. Знаеш право хоро. Перси, прекаляваш. Перси, ти... Перси. Прекаляваш, наистина. Ти прекаляваш. Как може да ми кажеш да му седне в скута, бе? Еми, как няма да му седнеш в скута? Ха, леле. Какво е on the phone? Еми, явно беше Ивка, защото постоянно го повтаряш. Какво за теб е любовта? Любовта за мен е да осъзнаеш, че човек има своите неперфектности. Така дума не съществува. Да. И все пак да избереш да го обичаш и да го приемаш такъв какъвто е. А, да, той е strawberry collector. Искате ли да проведа едно интервю на английски? Ама малко развален. По-скоро не на английски, а с чуждици сега. С чуждици, добре. Питай го дали е strawberry collector.
Прилични на стробърка. Български и смесен английски. Добре, да, така мога. Просто прекалено много чуждици. Прекалено много чуждици. Дестел. Може да кажеш как беше на български? Но то май не е от Монтана. Отивам. Сега ще го питам откъде е. Where are you from? Здрасти, син Патяго. Здрасти. Отива готвен грижата на кола. На перца. На перца. Ти откъде беше? Монтанско. Монтанско. Добре. Село. Кое е село? Мадан. Добре, кажи ми, защо хората мислят, че в Северозападна България са най-западналите хора и най-големите пустиняци? Значи ние сме много колоритни хора като цяло. Чувал съм, че от Мадан само пияници. Чувал съм аз, че от Мадан само пияници. Сега, значи има и аз съм един от тях, ама нали няма да се хвалим с такива неща. Колко ракия мога да изпиеш? Колко ракия можеш да изпиеш? Аз ли? Да. Аз колко водка мога да изпием ракия? Ела те заведа в мазата да видиш какво е. Колко дамаджани имаш у вас? Значи баба прави вино. Вайн. What kind of wine do you like? Я ми говори на северозападен диалект. Искаш ли да играем една игра? Слушам. Ти ще ми говориш с северозападен диалект, аз ще говоря на английски. Аз тук му ще да те питам, искаш ли направо да си превключа на моя си език? Говори си както би си говорил. Епре. Епре. What do you mean? Еми, уха. Питай го, какво е джингар? Какво е джингар? Джингар, джингар не знам, ама питай перси, какво е манара? Перси, какво е манара, бе? Брадва. Брадва. Браво. Кой да си лафите бието? Би ли дошъл да живееш в София? Живея в София. Да, и къде си тук? Буху. Къде е това? Кремиковци, знаеш ли къде? Кремиковци, знам къде е. Даже хора на манастира често. Аз щях да те заведа там, помежду другото. Много приятен манастир. Аз точно на тази гледка исках да те заведа. Сериозно ли? Да. Кажи, че ти си от буржуазията и само в центъра влизаш. Аз съм от буржуазията, по принцип хора само на центъра на ресторанти. Ти каква кола караш? Как да ти го обясна, то работна кола. Няма собствена кола. Да. Аз обичам само BMW 7 серия. Аз обичам BMW-та по принцип, не знам дали знаеш. Аз не харесвам BMW-та. Нещата между нас няма да се получат. Сериозно ли? Да, знаеш, че да, на мен BMW-то ми е втората любов. BMW-то ти е втората? Да, коя ми е първата? Кумби? Помежду другото, той е на 1 октомври, аз съм на 1 октомври. Кумбата на 1 октомври ли беше? Не знам. Ви ти я разговорите може. Той си във Фейсбука, да. Ние не го знаем. Добре, благодаря ти. Милички е. И в Киара усмихни ми се, мама му Хубава си от всекъде. Нека павката да ми говори, твоя глас ми е много неприятен. Не, аз ще говоря до края. О, не, аз да. Никога повече няма кажа нищо. Да. Искам да му кажа, че си от само Ливърпул. Само Ливърпул. Бях в Ливърпул на стадион. Що не ми викна? С теб ще се занимавам. Бехме приятели. Говори му на такова, на брат, на брато. Не, на брато няма да му говориш. Еми ти нищо не искаш да му говориш. Той е фен на Манчестър Юнайтед, кажи му, че си фенка на Ливърпул. Ти си на Ливърпул. Здрасти. Здрасти. Само Ливърпул. Само Манчестър Юнайтед. Чуш, че много говориш на брат, аз ще говоря на бате през цялото време. Аз мога да говоря на маняк и на лек и на вей. На маняк. Ти откъде беше? От Слънчев бряг. Там си живееш? Да. Какво мислиш за жените в Слънчев бряг лятото? Са алкохолички. Алкохолички са? Да. Би ли правил секс с жена, която е пияна? Която е пияна или която е алкохоличка? Която е пияна. Да. Правил ли си секс с пияна жена? Да. Това не граничи ли с некрофилията? Не имах приятелка. Тя беше пияна. Кога последно Манчестър Юнайтед взе титла? Кога последно Манчестър Юнайтед взе титла, я ми кажи? Последната титла е миналата година. Миналата година е последната титла. Да, Карабао Къп. Не разбирам какво говорите. Кажи му само Салах. Аз съм фенка на Салах. Нямам кога да направя по това въпрос. Според тебе приличам ли ти на жена, която гледа футбол? Питай го какво мислиш за Гринвуд, дали обича насилие на Джени? Какво мислиш за Гринвуд? Провалиха му кариерата. Защо? Медийно. Обвиниха го, че е набил приятелката си, от която в момента има дете. Какво мислиш за домашното насилие? Ти би ли ме ударил? Би ли ме ударил, дори ако ти изневеря? Не. А би ли ме ударил по задника силно? А би ли ме ударил по време на секс? Да. Къде? По дупето. Примерно, да. Добре, Слънчев бряг. Я ми разкажи някоя готина история от Слънчев бряг. Готина история от Слънчев бряг? Да. Ами имаме топка, която се изстрелва в... Знам, да. Да, нередовно се качват голи хора там. Слънчев бряг за нищо не става. Слънчев бряг ми е едно от любимите места. Народ си го прави. Веднъж се качих на топка и бях гола. И на тази топка бих се качила с теб, обаче гола. Ти би ли се качил с мен гол? Да. В топката? Да. Ти качвал ли се вече? Да. Гол не, но облечен да. А чисто гол? Гол не, чисто гол не. Кое е най-екстремното място, на което си правил секс? Защо? Не, ние сме българа. Виж се, зависи как го разбираш, тъй като за мен няма екстремни неща. В смисъл, в секса да правиш на екстремно място секс, дали в дискотека, дали навънка. Аз принцип не обичам секс. Аз принцип, между другото, само говоря за секс, обаче не обичам секс. Няма проблеми, той е за по-младите.
А за големите какво? Семейство, дете, ало и секс един път годината, примерно. Последно правих преди 6 години. Секс последно правих преди 6 години някъде. Секс е безмислен. Секс е безмислен, освен ако не трябва да създадеш някакъв нов живот, съответно дете. Да, реално да. Мисля да стана монахиня. Обмислям от известно време да стана монахиня. Е, сега, това са крайности. Слънчев брак е село на разврата. Съгласен ли си с изказването, че Слънчев брак е село на разврата? Амин. Не е село, курорт на разврата. За БФС и си тръгвай. Какво мислиш за българския футбол? Само Ботев Пловдив. Канарче такова. Благодаря ти. Кажи му само Локо. Само Локо. Хора, не се шегувайте с Господ, моля ви. Не, наистина, моля ви, не се шегувайте. Не сме казали нищо, може да кажеш амин. Той каза амин. Е, какво? Е, какво? Е, амин се казва в някакви други. Разбира ли Ивка от футбол според тебе? Грам не, но харесва Салах, харесва Локо Пловдив. Има ли желание, което не би изпълнил на Ивка? Не. Все пак съм от Слънчев бряг, аз съм свикнал на всичко. Бах ти, ужасното е Слънчев бряг, това е най-хубавото място на тази планета. Там да ми плаши, няма да идем. Сега си направи среща мечтаната. Мечтаната ми среща. Заминавай. Айде. Без това е прецедент. Дръж се грубо. Не! Добре, как искаш да дръж? Момчета с бомбоните, здравей си пред теб. Много се радвам, че си тук. Yes. Кажи ми сега, виждам, че сте планински обувките, ходиш ли често по преходи? Не. Какъв е това начало на разговор, мечта на срещу? Лято или зима? Лято. Луда или нормална жена? Луда. Ти да не си оня, къде пита закуска или вечеря, обед или... Питай го дали обича мекици. Обичаш ли мекици? Да. С пудра захар или с сладко? Мекиците на графа, пудра захар. А патица пълна на сорис? А патица пълна с сорис? Не много, не е за мен. А патка с сорис? А класи напълна. А пенис сорис? Перси махаме. Не! Не! На те издържах, човече, ти направо си дъното. Кажи ми сега, на какъв ресторант би ме изкарал? Със сигурност италиански. Паста или пица предпочитам? Пица. Добре, слушал си внимателно. Би ли правил секс на музика? Да. На каква? Някаква балада по-скоро. Ти си много романтичен. Такъв съм. Кой е последният романтичен жест, който направи? Този за теб. Миличкия ми. Благодаря ти. И аз ти благодаря. Душите сладка. А, тя идва. Така, колко по-добре ми беше... Супер беше, супер шок. Беше. Този разъм сигурно ще го кътне целия. Как може ми кажеш пенис с колан? Абе, пенис с урис. Пенис с колан. Какъв човек според теб е тя? Много борбен човек. Поставя си цели, гони ги и ги постига. Да не говоря върху мен, изчакваме. Ти не спираш. Ти не спираш! Да. Кой ти е любимия зимен преход на Хималаите? Кога ходи за последно в Афтерпен? О, това е, това е. Ете, това Саша го оправим тук. Внимавай. Айде да е романтична среща. Това момче наистина го харесваш. Да, готвен е, да. Говори примерно, ти си мъжа на мечтите ми и така, така, така. Няма да го говори. Но... Няма да го говориш, ти нищо не си да кажеш. Подсказвайте ме лекичко. Добре, аз ще оправим. Айде. Айде. Аз се притеснявам от тема, между другото съвсем сериозно. Аз също. От себе си ли се притеснява? Колко килограма си? 84. Романтика. Малко си ми дебел. Не, въобще не си ми дебел, между другото. Некой ти задава въпрос, аз съм ли задавам. Колко често тренираш? Всеки ден, аз занимавам се спорт професионално. Професионално? Да, професионален кикбоксер. Кикбоксер си? Това означава ли, че си агресивен? Не. Кажи, че го бием. Перси каза, че ще набие. Малко ревнува от тебе. Ти ми гледаш доста ревнив. По принцип да, по принцип съм доста. Добре, хипотетично в дискотеката съм работила, правя интервюта, някой, приближавам се на някой готин гръцки бок Аполон и той ме прегръща през кръста, как ще се почувстваш? Той няма да е по-добър от мен. А би ли стигнал до бой? За теб бих стигнал до бой, Ивка. Не съм фенка на физическите саморазправи. Да стане, да покаже малко бойни движения. Може ли да станеш? От кикбокса какво може да ми покажеш? Научи ме на нещо. Айде. Значи, първо много е важно да запазиш правилната стойка. Я го удари изненадващо. Добре. Нали... Оп! Удари го в корема, удари го в корема. Я стегни. Ще удара. Силно. По-силно. Може другото, той е много твърд. Хо? Не мога по-силно да те удара. Аз не си падам по садомазото. Ти падаш ли си? Еми, понякога да. Защо обърнаха садомазо, нали ще показва? Ръката винаги трябва да е горе. Добре, гард. Окей. Заставаш в гард. Добре. Гледаш противника в гърдите, не в очите, защото очите издават. Той има едно много специфично движение, е така между двата крака, като залюляване е малко. Ти трябва постоянно да си в движение. Искаш ли да си направим един спаринг? Искам, да. Но искам повече да танцувам с теб. Би ли танцувал с мен? Добре, хайде да потанцуваме. Хайде да потанцуваме. Изпейте ни нещо, дай, колеги.
Никога цвете не ми подари, с мене танцува един път дори. От толкова много бой в главата не си ли станал тъп? Добре, Сени, имам още 2-3 въпроса към тебе. Чувала съм, че в принцип спортистите, особено професионалните спортисти, боксери имат проблем с главата. И нали знаеш какво е всеобщо приятото правило, че боксерите са глупави? Не, аз съм глупав, аз тук ще те изненадам. Аз съм професионален астролог също. Астролог? Да. Да, занимавам се астрология, да. Край, тя е влюбена. Какво мислиш за хората, които на първа среща задават въпрос, коя зодия си? Еми, мисля, че са любопитни. Като си астролог, аз коя зодия съм? Коя зодия съм, така като ме гледаш? Везни. На коя дата съм родена? 17 октомври. А луната ми къде е? Луната ти сигурно е в земен знак. Може би в Телец. Марс ми е Венера. Луната ми е Скорпион. Август е септември. Кое е числото на живота, така като ме гледаш? Лично число е 1, а числото на живота... 0, защото съм кръгла 0. Мисля, че е 7. Някои хора биха казали 0, защото съм кръгла 0. Не, ама 0-та е преди всички числа, така че не се притеснявай. Питай го коя е столицата на Румъния. Коя е столицата на Румъния? Тук ме барнахте в слабото място. Не си по географията? Не, не съм по географията. Коя е най-голямата планина в България? Та го се сипа. Пак съм в слабо място. Коя ти е любимата планина в България? Витушка. Рио. Витушка. Това е. Коя беше последната книга, която прочете и защо? Любов. Защото бях тъжна. Защо си била тъжна? Кучето ми ме охапа. Аз нямам куче, Перси. Нищо, някой куче. Бях тъжен, защото когато си в професионален аспект си много добре развит, в личен не винаги си така. Шоу бизнеса бях тъжна. Така е, шоу бизнес. От шоу бизнеса бях тъжна. Боже, не мога да повярвам. Не. Шоу бизнес е едно място, където много рядко можеш да срещнеш любовта. По-скоро срещаш някакви познати. Освен ако не си Козирог. Добре, благодаря ти. И аз много ти благодаря. Много хубаво, че имаш. Благодаря, Ивка. Ти също имаш много красива усмивка. Цувам ни го веднага по устата. Няма да цувам. Няма, не по устата. Искам аз да те прегърна. Имаш много хубаво. Браво. Ти имаш много хубава енергия. Благодаря ти. Какво? За това го най-го цукна бабузите. Везните са най-приятната зодия, защото везните са зодиакалния знак, свързан с взаимоотношенията. И мисля, че Ивка ще работи много върху взаимоотношенията и че ще е готова да направи много компромиси. Не съм готова, чакай. Хареса го, нали? Харесвам я, но малко ми е далече от моята идеология за живота като цяло. Говори постоянно за шоу бизнеса. За шоу бизнеса? Защо да. Майорката е стала шоу бизнес? Еми, какво се те смеш? Защото се е бълде тук шоу бизнес от 2 часа. Иска да го питаш за столиците. За столиците? Следващия. Сега е шоу бизнеса. Подсказвайте ме кои... 5 града ти заради в България. 5 града в България. За 5 секунди. Ми, да. Добре, хайде. Е така, някакви такива странни неща. 5 колията изради марки. Не сте разбрахме, ама... 5 училища в София, да. Здравей! Здрасти! Това е Айдар Българин. Толу голем бе! Кажи ми, кой ти е любимия град в България? София. София? Защо? Тук съм роден, тук ми харесва най-много. Има всичко, което имам нужда. Добре, избрай ми 5 града в България. Ловди, Варна, Бургас, София. Виж как тактично почвам от Варна. Добре, харесва ми. Коя е най-северната точка на България? С географията не съм от най-добрите. И ти ли не си добър с географията? А по какво си добър? С това, което се занимавам, смятам. Имам сервиз за БМ. Добре. Имаш бонус точка. Е, как ще нямаш, те само се чупат. Сигурна съм, че имаш много работа, защото те белвета само се чупат. Не знам. Ти какво караш? Имам няколко коли. Няколко коли имаш? Коя ти е любимата? Може би МПТ-цата ми. МПТ-ца имаш, ама е 60-ка ли? Не, е 39. Колко коня? За сега 400. Ще ми дадеш ли да я покарам? Не. Не! Коя е най-малката част в БМВ-то? Пишката на шофьора. Знаеш отговора, нали? Знам, за жалост, да. Вярно ли е? Еми. Ауди или БМВ? БМВ. Какво означава тениската, което пише? Какво означава тениската ти? Майката, знаеш как каже. Ми, по принцип, да си ходим. Ти го каза много интелигентно. Ще ми купиш ли БМВ? Би ли ми купил БМВ? Да. Ти ще ме издържаш ли? Със сигурност бензиново. Бензиново? Бензин, само косачка. Дизел, само дънки, по-скоро. Тя чум, на мен ми игра на контор, не може да. Да, имах още един въпрос, обаче колегите в слушалката ме разконцентрираха и го забравих, мамка му. По принцип не сме там. По принцип не сме в слушалката. Стаята сме. Добре де, Перси. Той пък случайно нещо да не... Се искаш да участваш. Къде да участвам? Би ли правил любов в кола? Да. Правил ли си?
Да. Колко на месец според тебе са ми нужни, за да се издържам? Според мен за нормален живот в София поне е около 3. Аз харча 13 на месец. Аз харча 13 на месец. 13 лева. 13 лева. Еми. Благодаря ти много. И аз благодаря. Ако не е друго, поне си намерих... Сервис. Сервис. Да. Какво е общото между жената и колата? Общото между жената и колата е, че и двете искат поддръжка. Какво BMW най-много би отивало на Ивка? На нея, може би отишла някоя хикспетица. Факти. Верно ли? Да, аз обичам джипове. А кумата ли? Аз мислих, че кумата. Пити го, какво означава шаринган? Шаринган? Да. Какво значи? Еме, виж го, че има на Наруто такова. Тоест, а, Наруто, на Наруто ли е това? Добре, шаринган. Еми, а той, нали, Наруто имаше там неки изнаци? Е, такива, да. Да, и кажи, че Наруто е гадно. По-яко е... Югио. Югио е по-яко. И упризори карта. Здравей, Наруто. Здравей. Как си? Това не си на Наруто? И като малко съм гледал това, просто приятел прави тези тениски. Това е много хубаво. Наруто или Югио? Югио. Коя е любимата карта? Обелиска. Ама те е от 5 карти. Не обичам много такива с настолни игри по принцип. Монополи можеш ли да играеш? Играл съм 1-2 пъти. Обичаш да купуваш или обичаш да продаваш повече? Да купувам. Какво? Ми в момента се стремя да купя земя. Откъде си? Откъде си всъщност първо? От Пазарджи. На високата сграда в центъра, как казвате? А на високата сграда в центъра на Пазарджи, как казвате? Това е часовника, но имаме и колоната, която му казват... Няма да казвам това. Кажи, кажи. Кажи. Хуй, Пазарджи колоната. Качва ли се на Пазарджи? Качва ли се там? Не. Кажи, че аз всичко да се качва. Аз бих се качил. Аз бих се качил, обаче искам да си пребора страха. Ми то не е много високо, то е около 10 на метра, но... Да, и твоя ли е 10 метра? Нека да се върнем с това, че искаш да купиш земя. Това земя, какво ще правиш на нея? Ще се строи нещо. Искаш да се занимаваш със строителство? Не, аз имам сервиз, но... И ти ли си с сервиз? Да. За какво? И ти ли за BMW-та? Аудите идват при мен, защото аз карам Ауди. А, така. Е, тук на хляба мекото. Какво? Какво е, Ауди? Имам една тройка и една щитица. Приличаш ми на танцор. Значи ти ми кажеш, че с сервиз се занимаваш, обаче ми приличаш повече на танцор, вярно ли? Танцор съм, брейкър съм, да. На балет ми приличаше. По-скоро на балет ми приличаш, ама ще ме научиш ли няколко стъпки? Искаш ли? Искам. Дай някакви главни неща да ми покажа в брейка. Кажи ми какво е. Най лесната стъпка каза си Indian Step. Indian, но, това на индианците. Пак не знам как го разбра. Примерно сега ръцете добре, назад okay, и десния кръг пред левия. Да. Окей. Okay. Сега прибираш. Е, това брат ми го прави. Просто аз сега мога да направя. Аз хващам много бързо. Браво, браво. Кажи му да направи хеликоптер, се върти на главата. Можеш ли да направиш хеликоптер? Хеликоптер се нацап, но мога ти покажа нещо пак готинко. Кажи му, че ти ще го изпереш. Аз ще го изпера. Да се това се нарича Джак Хамър. Джак Хамър. Да. Еха. Мога и хеликоптера да се нацапам. Чакай, чакай, ара те почисти само. Аз не мога така, аз много мръз да има, има мокъра. И аз по принцип не обичам. Добре, хубаво, чистофайник ли си? Много мраза да е мръсно покри мене. Това е лошо, защото аз съм мръсница. Е, сега зависи. Значи това ще го кажа, ама другите неща не. Благодаря ти. Аз бъде. Той искаш да прегърне. Нищо не обичам. Той не го гушна, той е тройната гушка. Така ли? Да, и ти го подмина. Ивке, знам, че прочиташ BMW-та. Аз също ги харесвам. POV, български фен на BMW. Но аудито е доста по-здраво, нечупливо. И достава повече удоволствие, само когато е колата на снега. Виж как и ръкопляскат. Искам да ви благодаря, че се отделихте от времето и то в такъв гаден ден, вънка вали някакъв брутален сняг. Всеки един от вас заслужава да открие любовта и силно вярвам, че ще я намери. Аз сега трябва да избера един от вас. За съжаление, обаче, не мисля, че това е точният момент, в който трябва да избера един от вас. Лаган. Това са едно съм на номинации. Еми да, аз би се справил много добре. Да. Аз искам да си ходя така. Не, стой си. Защо? Стой си. Аз искам да си ходя. Не, а бързаш ли нещо? Бързо. Къде ще ходиш? За влака, да. Добре. Тръгваш ли си наистина? Да. Сериозно ли ме? Еми ето, един се предаре. Благодаря на всички за участието. Няма как да избера някой от вас. Всички сте прекрасни. Знам, че хората не искат това, но няма как да избера някой от вас. Бъдете много здрави и имайте много, много, много хубав живот от тук нататък без мен. Избар
работници! Айде една голяма прегръдка! Айде! И вкъс мъжете! Браво! Искам да го направите на слово лошо. Защо не успя да си избереш нито един? Защото аз съм си такава. Трудно вземам решение в живота. Какъв е най-подходящия човек за теб? Човек с примерно 5 години по-голям от мен, човек, който е доминантен, човек, който вече знае на къде гледа, човек, който не е чак толкова ревнив, защото аз съм човек, който дава доста поводи и моята работа е пряко свързана с общуването с мъже. И какъв човек? Забавен. Това беше това беше... Що не си избра никой? Що не избра човек? Защото няма как да избра. Еми да, не харесваш никой, да. Харесвам ги, може би, като хора. То брадати ти харесваш. Брадати ми харесваш, но малко съм разочарована от него, така че не. Еми добре, мерси, Ивка. Мерси, благодаря ви за поканата, страхотни сте. Вземам си книгата. Лека трашка. Лека трашки. И чао. Айде, чао.